приятели! Днес ще ви покажа една тренировка, която може да направите и в домашни условия и ще засегне коремната мускулатура и най-вече нейните слаби зони. Долната част и костите коремни мускули. Наблюдавайте внимателно упражнението. Те са 5 на брой, които изпълняват едно след друго и в зависимост от вашата подготовка може да ги правите между 10, 15 до 20 повторения. Почваме с първото упражнение. За долната част разминавате краката. След като направите серията, преминавате с хубава форма върху следващото упражнение за костна мускулатура. След като направите бройките, развивате страни. И преминавате на четвъртото упражнение, което натоварва цялостно корема. Накрая завършвате с планк. Старайте се да направите една минута. Повторете втори кръг. 2-3 пъти и ще имате една наистина добра тренировка за цялата част на корема. Успех!